И здравейте, хора! Днеска сме в сървъра на MC Craft Girl. Да. И ще играем в Survival. Да. Ядохме малко бой преди малко. Да, от всякакъв вземат на броня. Дето ме уби на един хит. Да, защото бяхме много гладни. Да. То не е сега ние сме много добре, не? Да, не, че ние сега сме много велики. Да, ние сме боговете на Survival. Да, чакай малко, сега да се вземе малко. Там има Ендърман. Търсим Айрон, че да убим вода гадина. Тук искаше да ни изби. И той ни убиде. Аз го хитнах два пъти, ама той ма взе на един хит. Да, както винаги, но правим много добър, пример съм много добър, но... Чек, аз бях на 1,5 и бях даже... Аз даже храната ми наша колко беше? Доколко? На 0 и то даже аз почнах да умирам. Сега че аз копам сега и не набирам нищо. Той ти ми еди шамари, айде. Ще играем в този сървър, ще играем, MC Craft Girl. Ще се развиваме, ще правим епизоди. Тя знаеш... What? Айрон. Така, най-хубавото нещо, да ми гръмни крипър, пак съм на 1, пак съм на 2,5. Всичко е точно. Не, много че съм. Айрон. Браво. А и аз се знам да купам. Аз копам просто и те надолу. И 12 Айрон. Добре. Продължаваме. Само да ни падам ще една дупка, не тази купая, че... Аз ще умра. Лава! Ще умирам. Дай бързо стъпана. Умря! Не! Рейдж куит. Днеска не ми идет. Абе, то на тебе ти е ти да знаеш на мене. Чай ти направя тук едно място, ще ти дам моята старата кирка. О, капа му яка, бе! Имам само един красик дева. И дори не ми я даде. Внимавай, аз там къде беше лавата. Изкопай ме нагоре. Трябва да отидем нагоре и аз чупка къде беше лавата, че на мой бъде има диаманти там. Ама то аз мога да те заведа на нивото. Бягай, аз ще се кача отгоре. Качи са и после ще ме телепортиш. Ей ти дърво за изпът. Не успя да ти го дал. Уаа, заклещен съм. Чай, че съм на 0 бучета да ям гнила после. Вау. Не знам защо преди да клипвате ми лагеше. Чай да чукам на дърво. Но спря лага, нещо спря. Добре съм. Аре, аз съм горе, тъпо съм. Да телепортирам се. Ти. Сега дай тъпо. Лапе на хоризонта бягай. Ко? Лапе на хоризонта бягай. Бъгнаха ми се чонквате и рутия. Оттак някой дойде ще си изям чорапите. Сега, аз дай да ти покажа къде бях. Ама, той също пище ли аз бях? Да, бе. Ти. И там е някаква друга. Ами аряхме там. Чакай, нали тая исках да... Експорт. Не тая ме прави, спомня я удая. Сега че... Не да знам. Бъде я удая. Ох. Добре, че оцелих водата. Айде, аз съм на 0 бучета. Ама съм на половин сърси, няма да мър. Чакай, бе! Русин бот. Къде е нищо? Бъде рип. Сега. Какво правим? Трябва ми дърво. Нямаме дърво. Просто супер. И то всичко... Нали ми беше метнал? Дай. Не бе, то ти ми беше метнал, ама аз не го взех, ти трябва да си го взел. О, божки, аз помня обаче къде да... Знаеш какво? Аре да се опитваме и те ще се фидваме, опитва мене. Ама после не ги взимайте ми. Добре, Ама не ми ги взимай. Добре.
па, много кръв си бил, бе. Нали? Той взех. Той аз съм го взимал, не ми... Осадата. Сега да повтеля. Не, аз две бучета само ми липсват. Там е Дармендър. Ще го видим. Чакай малко си. Искам да събера пещерата, къде... Къде циганин? Легенда. Тук горе-долу и тук горе-долу. Майко, я виж какъв меч има. Вижда в чата какъв меч има. Ихи... Ама той няма шарп. Той няма шарп, той не е носен. Да, Лестър. О, сещам се. Тук бях. Преди тук бях. Тук има дърво. И овс. Тук бях. Добре. И се разхождах. И изведнъж... Дърво трябва ли? Тук не съм падал. Дърво трябва ли? Да, ето сами. Той, който сами вече. Един приятел, мой приятел се каза Сами и си го бърка. Той да няма. Добър. Ела сега, ела, намерих. Добър ли съм? Ди раздал, ела. Намерих. Ама внимавай. Тука, бях копал и паднах в лава. Не. Ама иначе излезе ли от лавата? Не е излязло. И близо май имаш нещо, ма не забелязах просто. Чакай, я съм тъпа. Чакай. Тъпа. Аз знам един номер. Ето. Я знам, има тъпа. Чакай. Сещам се на къде беше. Не. Беше на тук надолу, да ти викаш да слиза. Къде беше, бе? Чакай, бе. Тук имаш някакво прослужище надолу. Знаеш, кога е страхива, като намерим малко храна, да го пуснеш. Да. Добре. Като открим нещо интересно, ще пуснем припор. И здравейте! Както виждате, какво имаше тук? Толкова труд, за да влезем и... Толкова се трябваше да го търсят за тези глупо нещо. Бошки, дори нямаме такава кирка, че да го изкопаме. Търси от тук Айрон. Аз учиня на Ларпса. Това е нивото за диаманти, да знаеш. Ако намерим Айрон, ако изпечем, аз ще падна в лавата. Я убива. Ти, сега ще спра клипа, докато се развием и изпечем Айрон, кирката, за да може да копаме и да намерим нещо. В другия клип, мисля, че убиваме ония. Нали? Да. И давайте, уважаеми зрители, вижте! Намерихме диаманти. Моят приятел на времето имаше тук Айрон, злато имаше. Но, много копане. Той клип е защото сървъра е бъгъв, слагам блока, толкова изобщо не ми го слага. И само при нашия късмет беше един диамант. Да. Толкова много копане за само едно парче. Продължава бая. Може ли да ми дадеш старата кирка, да тя дадох? Да. Ако искаш, пак го спирай. Що? Защото сега не е много интересно. Не е интересно, че. Сега, дали ще разучим тази част? Трябва да се разучим част. Тук ще почнем поредица. Да, около 20 клипа си купиш. Няма да са толкова, повече. Просто може би, като ни умръзне, ще кажа, че е по-рядко. Или пак ако спираме, ще качим клипче, да кажем. Да. Чай, ще ти да ни паднеш. Ако паднеш, ще си я пази диаманта ти. Ако искам да правим чест, да го сложим там. Аз нямам дърво. Имах преди много, ама. Лапис лазули, ти го вземи, ти имаш кирка. Копая всяко блокче, защото ме е страх. Правим си. Я ти отиди на другата страна, че по-бързо да обходим пуща. Аз ще слагаме така блокчета.
О, аз намерих пещера. То нали отстрани се вижда. То да намерим диаманти, бе. Само един ли беше този глупав късмет, бе. Ако намеря още един... Не трябваше да идвам аз, май. Някакъв падна. То по-голяма пещера беше, бе. Що? Само до тука. Ето където съм аз. Виждаш ли, Велика? Тук айрон ли е това? Не. О, айрон. Ще направиш кирка. Да, само да нямам дърво. Тейбъл имаш ли? Не. Ари, я ти си би. О, точно 3, чакай. Не бе, че ли ще ходиш за дърво? Да, има. Не. Чакай. И аз ми тия работи, чакай. Дай аз тебе да те убия. Аз ще ходя за дърво. Да, те убия, че да те пусне от спавна. Да те убивам ли? Да. Не, просто така. Вече имам 2 убийства. И сега се връщам. Добре, ако искаш пак с прикрипа. Да, ще сте клипа, докато се върна. И здравейте! Тук сме отново. Съм прави дърво. Да. Когато спрем тази поредица... Печем клип. Не, когато спрем тази поредица... Ще почнем нещо. Ще почнем да правим Hunger Games, такива мини игрички. Да, ще има поредици. Аз преди бях много добър на Hunger Games, ама сега съм станал много сигурно. О, дърво. Сега ще го взема. Тук някой копал. То сигурно има само едно. Не, две. Добре, 2. Ако някой гледа този клип и той гледа с крагъра, да напише в коментарите си ника, можем, ако се развием, може да му дадем някаква. Да, ние даваме награди. Да, за тия, които ги гледат. Ама то сега всички ще почнат да ги гледат и ще кажат. Някакъв диамантен меч! Бягай! Той ме убие. Оля, виж Legend at Swords. Той каква броня имаш? Цялата диаманта в гритната. То тук няма кит. Да. Как са развили толкова? Те са някакви учени протойчик си. Те играят сигурно Просто играят много време. Да, наистина. Това беше края на клипа. Надявам се да ви хареса, на другия клип ще спрем къща, че си търсим още там. Другия клип ще почне като копаем, после и ще завърши като построим нашата къща или убием някой гадина, дет ни убива. Нали? Да, това ще го убием задължително. Да го убием, много ми е харесал. Този клип ще бъде качен. И дайте лайк, абонирайте се и до скоро.